искам да ви питам няколко въпроса. Каква музика слушате? Всякаква. Нещо конкретно? Рап. Да, главно рап. Рап. Добре. Сега ще ви пусна една песен и искам да ми кажете какви са вашите впечатления и според вас кое изпълнява. Сам съм шти, събирам пари, петицата грами, тука пали и върти. Пред Бога се кланя, тик не прости, креш за малка фен си върви. Бялото е прах, но се доподри, амфета кристала, зъбите души. Тази магистралата, пари си майката, София, Бургас се ба. Добре, според вас кой е? Малко на памет ми звучеше, не знам. Или на Марс, или двамата. Бих казал Марс. Аз бих казал, че е Марс. Добре, според вас кой повече ви хареса? Бита, самият текст или... Бита. Добре. Колко давате оценка от 1 до 10? 7,5. Мале, много сте критични. Много сте критични. Това е нов музикант, доктора, и очаквайте скоро песента да излезе.